Калоян Георгиев също е опитен, вече има 4 професионални мача. Ще видим как ще противодейства на борбата на Георги. Вероятно и на тебе ти прави впечатление, Боби, че тук за това състезание, шестото издание на Спартакус Fighting Championship, са поканени така преобладаващата част хора от самбото или от борбата. И действително, ако мога да изразя моето мнение, в последните години моите впечатления са, че борците като че ли имат най-много хъс в боя, макар че при ударите има известни пропуски в техниката, но затова пък наложат ли се те, хвърлят ли своя съперник в тейкдаун, оттам нататък като че ли доминира. Смятам, че от тежките тренировки през годините, освен че развиват много добра физическа сила и кондиция, те са също много силни психически и веднъж наложат ли своята игра, своето темпо, е много трудно да се измъкнеш от техния захват и да наложиш своята игра. Три рунда по 5 минути. Това е, струва ми се, доста тежко упражнение, ако мога да кажа тази дума упражнение. Три рунда по 5 минути. 5 минути, това е изключително дълго и ако бойците не си позволяват почивка по време на този петрун, но тогава матча протича много интензивно и изтощаваш. Точно така, трябва да знаеш как да си разпределиш силите. Ако изгърмиш патроните, ако мога така да се изкажа, в началото на рунда, краят на рунда може да бъде фатален за теб. Може опонентът ти да наложи темпо, за което ти да не си готов в края на рунда и да загубиш матча, което е много непрофесионално. А вече все пак гледаме професионалистите, надяваме се да не виждаме такива неща. Не, и аз съмнявам, че ще видим и двамата, предполагам, че са много добре подготвени и двамата с така много добър бекграунд, с много добра биография спортна до сега. Така че те знаят какво им предстои за този матч, който е обявен поне един месец преди това, минимум един месец, такива беха моите уверения от организаторите. Lupus Sport. Дрехите на шампионите. Знаят, че трябва да се готвят сериозно и още повече, че за разлика от, да речем, игрите или спортове, където малко това или много здравето не е застрашено, тук това е бой. Си е нещо съвсем сериозно. Колкото е спорт, толкова и е битка. Точно и то настояща така. Битка, да не кажа даже война. Точно така, аз съм много excited за този матч. Добър ляв прав от страна на Калоян. Но добра контра и от страна на Георги с ляв прав. Може би Калоян подготвя нещо с този ляв прав. Ще видим какво ще ни подготви. Ляв десен, ляв отново. Опита удар в това, усети обаче той и нанесе едно много добро ляво круше. Да го видим още един път. Десен прав и от тук нататък двамата ще се вкопчат. Сега те са в клинч. От тук има възможност Георги да нападне за тейкдаун, но вече не са в клинч. Не стана обаче. Колев, Калоян много добър подейства. Изглежда, че той ще предпочете боя от стойка, защото много бързо се измъкна от схватката, в която бяха двамата. Страхотен удар! Едно невероятно ляво круше в главата и ето, че на земята той предпочита да се вкопчи, защото това е възможността да почине в този момент, но получи още един на много силен апъркът и неговия съперник с ляво круше. Страхотен бокс от страна на Калоян Колев. Много добри премерени удари. Освен ляв и десен прав, виждаме апъркъти, крушета. Не знам защо обаче не завърши опонента си на земята, сякаш да стана малко пред него и го изчака да се изправи. Струва ми се, че и двамата получиха много тежки удари, но това им прави чест, че все още се държат стабилно на краката си, което е наистина впечатляващо. Тръгна отново в атака. Много тежки размани, наистина. Ето получи сега отново Калоян един десен прав в главата и е повален на земята. А тук да видим дали ще продължи хватката на земята. Не, няма да стане така.
Калоян в момента е в много хубава позиция зад опонента си. Има възможност да вземе контрол на гърба, но предпочита да постави опонента си по гръб и да вземе позиция сайд контрол или странично задържане. В момента той е отстрани на опонента си. Георги се обръща по гръб. Ето сега Калоян може да вземе гърба, но предпочита да налага удари. Тук не, има много добър контрол е на стойката, която е взел в момента Калоян. Много точно му е удобно. Да. Вижда, че неговата дясна ръка е свободна. Той може да действа с нея, но изглежда, че предпочита. Да, несъмнено, опита, който той има от борбата, му подсказва каквото трябва да направи в следващия момент. Тук отиваме към душене отново. Калоян е на гърба на Георги. Дали ще го удуши оттам? Ето, той се приключи предаде матча. Георги Георгиев се предаде от Rear Naked Choke. Това е душене от позиция, в която опонентът е зад тебе. И извоюва една ценна победа, която ми подсказва, че той има достатъчно знания не само в борбата, а и в бразилското жиу-джитсу. Точно така, изглеждаше и много премерен и прецизен в ударите си в стойка. И когато стана време за това да завърши боя, той го направи по блестящ начин. Има пропуски у него, трябва да бъде, да не си въобрази, че е страхотен шампион след този матч, защото виждам, че той самия получава удари, доста е открит, когато самия той нанася удари. Lupus Sport. Дрехите на шампионите. Мисля си, че тук основен фактор за тази ценна победа е първо техниката, която той притежава в бразилското жиу-джитсу. Да, такъв беше и края на матча, но освен това той показа и невероятна воля за победа, защото след тежките удари, които получи, той стоеше стабилно на краката си и продължи да бъде агресивен, какъвто беше и в начало. Абсолютно, и влизаше в размяни без капка страх и с пълно спокойствие, за което аз му правя чест. Lupus Sport. Дрехите на шампионите. Помогна ми опита, тренировките и моите приятели. Благодарим много, приятели, са изключително важни и много добро послание от Калоян всички вас. Хубава вечер, момчета, успешна година. Наистина, аплодисменти за Георги. Достойно по